Извади ли си 2 лева, байтоше? Типа за 2 лева ще бъркаш туалетната да вадиш. Така, бръкни си ги извади. Вади, не вади. Сега ще бъркам туалетната да ти вада парите. Задръси го, не го искам. И 10 лева ми даваш, пък няма бъркам да ги вада. И 100 лева да ми дадеш, пък няма бъркам туалетната да вада 2 лева. Задръжти го. Бъркай да бъркни с ръката, да. Това са лайна, не е отрова. Не знам. Ти си ги търси. Бъркай, бъркай. Ми гледай къде са ти парите. Типа за 2 лева ще бъркаш туалетно да ги вадиш.